Какво? Аз нямам вече. Добре. Чекай, аз ще ям хляб, Иначе после ще говорим. сам, докато се върне. Ай, после ще говорим, ще ям хляб. Ще оцеляваме. И сме сега в Crazy Craft. Оф, то дъжд лаги. Какво ли ще има тук? Странно. Добре, тогава да потеглим. Това тук е моя хоум. Да. Вижте колко е голям. Ето вижте го. Направо като дворец. Това е моя другия хоум. Опа. Някой прави дупки. И както ми лаги, ще падна. Ето. Така. Дано да ви хареса. Тук е мината. Няма се за надолу. Тук са стаите. Да. Там ще да правя още една стая, ама спряха сървъра. Да му слагат пугини. Поне така ми каза админа. Това го прави моят приятел. Не знам какво е. Извинете. Сега ще да закарам другите стаи.
Така. Това е кучето ми. Това е тук нещо като бар. Не се получи много добре. И това тук е моята стая, която ще оправя после. Легендарките ми. Тук е някакви лъкове. И тук някакви мечове, брони. Храни и такива. Еми, сървъра се е як. Е така. Аз съм андроид. Скоро ще си вземам премиум. Ще сменя скина, ще бъде пояк. Пак ще бъде той яде, само че си го бойдисам е това. В черно. И ще му сложа слушалки и уста. Да. Ще сложа снимки. Ще ви дам сървъра. Еми, това беше. Изчакайте, ще ви покажа някой ларп. То ларп казино. Правилата на казиното. Ако искате да играете, повикайте маня, че това е хостера. Трябва да ви се паднат 3 еднакви. Едната игра е 50 монеи. Печалба 100, ако ви се паднат 3 еднакви. Така. Примерно, давате 50 и ако тук ви се падне едно дъм и тук едно дъм и тук едно дъм, ще получите 100 монеи. Дай да видим другите ларпове. Енчанта ми як се да. Дано да е до 30 левел. Мен вчера ме бяха убили. Да, 30 левел е. Бяха АФК и... Така. Да видим Warp Event. Почти като на моя сървър PvP-то. Само де това го няма и е много по-високо това. Еми, яко е. Да. Да видим другите ларпове. Жайла. Еми, какво да ви кажа? Тук е само при тия хакерите. Десетък или... Яко е. Да. Това е Warp Jail. Warp PvP. Не ми се ходи там много ден. След тая линия е PvP. Няма да я минавам за всеки случай. Да видим Warp Shop. Тук много често пазарувам. Имам много пари, да. Така. Не съм админ. Вижте. Мембер съм.
Летим на върху P1. И пак за червената линия PvP. Няма да ходя. Да видим Warpshop 1. О, тук идвам за първи път, макар че играя от една-две седмици в този сървър. Еми, сигурно е нов Warp. Не знам. Warp. Warp Survival. Тук са безплатните ябълки. Опа. Имаме мисии и гости. И както ми лаги, най-много ме убиват. Че бия където ми падне. Тъй. Абе, нататък няма ходя. Warp Sprint Event. Тук админите решават кога да правим спринт евента. И който е първи, сигурно ще има някаква награда. Друг Warp. XP. То нищо не работи. Поправили са го. До вчера не работи. Ами... Това ще е. И така. Ти пак от ДСЗ. Беде да се прибера вкъщи. Еми, това е. И това беше от мен. Аз съм Пламен Иванов и... Бай.